Схемата отново е 4-2-3-1. На вратата е Петър Маринов с първи номер. Пред него четиримата в защита. От дясно наляво Стив Фуртадо с номер 19, с номер 3 Росен Божинов, с номер 22 Риан Даскалов, а пък с номер 2 отляво на защитата ще действа Джонатан Перейра. В халфовата линия откриваме двамата опорни полузащитници Неделко Пищевич и Първисо Марбаев. Пред тях Талис, под ясното крило капитана Радослав Кирилов, по лявото ще бъде Педриньо, а пък Симеон Димитров, който записва своят дебют в FBET Лига, стартира в нападението на ЦСКА 1948. За тима на Беронито една промяна от Хосе Луисачари, простете, в сравнение с последния сблъсък. 3-5-2 отново е схемата, тримата в защита с Франко Рамос, Лучано Сквадроне и Хуан Пабло Соломони. Пред тях от дясно като десен халбек ще действа Дамян Йорданов. Тримата опорни полузащитници Ларик Каетано с номер 11, с номер 19 Карлос Алгара и с номер 20 Сегундо Пачаме. Жорди Говея, ляв халфбек с капитанската лента, в предни позиции двама нападатели в лицето на Франциско Сагардия и звездата, на безспорно звездата на Старозагорци Себастиан Вия. Начало на сблъсъка, последен сблъсък от 26-я кръг в FBET Лига. На шестата позиция. Шеста позиция обаче, която не изглежда сигурна, навлизайки в финалния спринт в редовния сезон в FBET Лига, след всички неубедителни резултати за състезателите на Николай Панайотов, които обаче сега получават добра възможност. Ето го първия точен изстрел. Неделко Пищевич се оказа на добра позиция, обстрелва вратата на Артур Мота, само че позадържат малко топката в последните секунди, или поне опитват да го направят, за да отблъснат малко съперника, който много сериозно пресира и иска да се намести в половината на съперника. Росен Божинов комбинира с Риан Даскалов. Именно Риан Даскалов днес си партнира в центъра на защитата с младия централен защитник. Хубаво извеждащо подаване, или по-скоро добра идея. Тук след това изстрела на Симеон Димитров, получи се двоен рикошет. Тъпката обаче остава за домакините. Джонатан Перейра се разбра с Педриньо. Това сложи край на опитите на играчите в червено за по-добро нападение. Себастиан Вия. Франциско Сагардия стартира. Вия търси подаване именно към него. Топката стига до играча с номер 9. Изстрел на Сагардия покрай вратата. Отново Марбаев. Талис е до него. Играч с номер 7 подава още наляво към Педриньо. Той влиза навътре. Талис. Дали ще стреля отново? Прави го Талис. Страхотен изстрел. Нова и страхотна намеса от Артур Мота. Ето е най-чистата ситуация за ЦСКА 1948. За втори път Талис получава свободно пространство, за да обстрелва вратата на съперника. Ако първият път го направи доста неточно, то сега остана на една намеса разстояние от това да успее да се разпише. Сигнална лампа може би за играчите на Беро, че не трябва да оставят толкова свободно пространство на съперника. Още един ъгъл удар, иначе втори на брой за домакините. Ето го и центрирането. Отново Артур Мота успява да се намеси. Умар Баев след това неубедително. Първото по време да не завърши с тим на ЦСКА 1948 в собствената половина. Първото по време обаче завършва при нулево равенство. Последен сблъсък от 26-я кръг в FBET Лига. Дебюта като титуляр за 24-годишният нападател приключва с едно по време зад гърба му. Начало на втората част. Ние поглеждаме към 22-мата, които стартират второто по време, защото Хосе Луисачари не прави промяна. На вратата за домакините Петър Маринов, пред него четиримата в защита Стив Перейра. Стив Фуртадо, простете, Джонатан Перейра са от дясно и от ляво. Росен Божинов заедно с Риан Даскалов са централните защитници. Пред тях двама опорни полузащитници Неделко Пищевич и Първисо Марбаев. В предни позиции пък откриваме Радослав Кирилов, Педриньо, от Талис и вече появилият се от резервната скамейка Бирсент Карагерен за Берое.
на вратата Артур Мота, пред него трима в защита, Франко Рамос, Лучано Сквадроне и Хуан Пабло Соломони, в халфата линия Дамян Йорданов. Секундо пачаме Карлос Алгара, Ерик Каетано и Жорди Говея в предни позиции, пък Франциско Сагардия и Себастиан Вия. Радослав Кирилов сега с подаване към Бирсен Карагерен, който има първа възможност в двубоя, центриране на Карагерен. Топката не стига до Педрини от Талис. Ще стреля ли Талис? Прави го над вратата. Именно от крака на Талис дойде най-опасния изстрел по посока на вратата на Берое през първото полувреме, когато Артур Мота трябваше да се намесва и го направи добре. Ето че и втората част започва активно за футболистите на Николай Панайотов, които контролираха случващото се на терена през първото полувреме. Създадоха немалко ситуации, но Берое отговори с добри действия при контратаките и никак не лоши ситуации открили се пред Себастиан Вия и Франциско Сагардия. Тримата играчи в червено в предни позиции не спират размяната на позиции по терена. Но Педриньо сега с диагонално подаване към Стив Фуртадо. Центриране на Фуртадо. Радослав Кирилов, опит за изстрел от въздуха. Не успя да осъществи добър контакт с топката. След това страхотно обръщане, влизане в наказателно от поле. Шанс за ЦСКА 1948. Резултатът остава 0-0. Хаос пред гол линията на Артур Мота. Всичко завършва обаче с топка в ръцете на стража на Берое. Още веднъж страхотното обръщане от Радослав Кирилов. Дамян Йорданов не бе готов за това. А тук Берое бе много близо до това да си отбележи автогол. Фуртадо връща към своя страж, който изпраща към Джонатан Перейра. Топката стига до Педриньо. Сбърка при подаването Педриньо. Пачаме технично към Себастиан Вия. Той между двама продължава да владее. Себастиан Вия изстреля Вия. Ето го първият точен изстрел за състава на Берое в днешния двубой. Той идва в 58-та минута. Прекалено леко изпълнение от страна на Себастиан Вия. Начина по който обаче Сегундо Пачаме и Себастиан Вия комбинираха бе наслада за окото. Рианда Скалов към Талис. Педриньо търси Радослав Кирилов. Намеса от Хуан Пабло Соломони. Претенции от страна и на двата отбора. Авантаж обаче и контратака за Берое. Себастиан Вия справя се добре с Росен Божинов. Влиза към наказателното поле. Шанс за Себастиан Вия, който стреля. Ключова намеса от страна на Петър Маринов, която запазва резултата 0-0. А ето и най-чистата ситуация открила се пред старозагорци. Ето тук неприятният сблъсък между Педриньо и Карлос Алгара. Сблъсък обаче, който осигури възможността за контратака. Без никакви проблеми Себастиан Вия се справи с обеката на Росен Божинов. Не се справи обаче с това да преодолее стража на домакините. В този момент пък виждаме смяната, която е втора за ЦСКА 1948 в днешния двубой. Ето го и центрирането на Вия. Тъговия удар, още една добра възможност. Изстрел с глава, който минава над напречната града. Лучано Сквадроне. Всъщност Франко Рамос бе човекът, който стреля с глава, моля да ме извините. Лучано Сквадроне бе в близост до своя колега в центъра на защитата. В крайна сметка обаче не се стигна до точно изпълнение от своята кариера. Ще успее ли днес обаче от резервната скамейка да помогне
Затова ЦСКА 1948 да стигне до трите точки. Ако не успее да го направи, тимът ще остане на шестата позиция с 38 точки, с две повече от Арда и Крумовград, но и с матч по-малко, тъй като съвсем след малко ще погледнем към програмата на футболистите на Николай Панайотов, които не се възползаха от поредния ъглов удар на тяхната сметка. Стив Фортадо сега на път да загуби от Себастиан Вия, но в крайна сметка се справи. Сега с добро подаване намира Педриньо. Нагласи се Педриньо за изстрел. Ето го и него, право в ръцете на Артур Мота. Споменах ви за това, което очаква отбора на ЦСКА 1948 до края на редовния сезон. Играчите на Николай Панайотов заедно с тези на Георги Дерменджиев от Лудогорец са единствените, които ще бъдат с мач по-малко спрямо своите съперници след края и на този кръг. Ще дойде ключовия сблъсък в Стара Загора. Себастиан Вия сега в наказателното поле. Центриране на Себастиан Вия и стрел на Роналдо. Неразбирателство между двамата състезатели, появили се от резервната скамейка. Роналдо Камара. Играта обаче много бързо е подновена от домакините. Вече сме в заключителните 5 минути на редовното време на двубоя. Стив Фортадо. Ларик Каетано ще бъде заменен от Франциско Политино. Висент Карагерен срещу Жорди Гове, който вече е с жълт картон и трябва да бъде много по-внимателен. Стив Фортадо към Талис. Неделко Пищевич към Антонио Вутов. Двойно подаване между двамата. Педриньо пребори се за топката. Влиза в наказателното поле и стрел на Педриньо. Намеса на Артур Мота. Не успя Висент Карагерен след това да играе с топката. Стори достатъчно стража на Бероя, за да избие в страни и да не даде възможност за добавка. Добра възможност за играчите на Николай Панайотов. Още веднъж обаче те не успяват да стигнат до попадение. И ако десния фланг на атаката на ЦСКА 1948 е по-активен, то отляво, чрез Педриньо, виждаме най-много завършващи изстрели. Нито един обаче от тях не попада в целта, не поразява целта. Педриньо. Пробив на Педриньо. Първоначално претенциите бяха много сериозни. Беро обаче сега контратакува Франциско Политино. Какво ще направи Политино? Изстрел на Политино. Намеса шанс за добавка. 1-0 за Берое. 88 минута. Играчите на Хосе Луис Ачиара излизат напред в резултата. Герой за Зарали е играча с номер 10. Появил се преди секунди от резервната скамейка. Сериозни претенции ето тук от играчите на Николай Панайотов, че има нарушение срещу Педриньо. По какъв начин обаче Берое само организира своята контратака? Себастиан Вия за страхотно подаване към Франциско Политино. Той първоначално не се справи с Петър Маринов. При добавката обаче нямаше какво да спре играча с номер 10. До момента, до който главният арбитър не реши това. А в този момент Петър Кузев официализира взетия реванш от страна на Берое срещу ЦСКА 1948. Шести пореден сблъсък, в който играчите на Николай Панайотов не успяват